Чия. Всеки знае, от малък до голям, че Георги е опериран от чувство за срам. Казва нещата направо в очите с приказки сладки, омайва жените, разправя, че има бухалка на 20, а всъщност са някакви там 19. Колата на задна седалка ги праска, понякога ползва и някаква смазка на робота. Гошко е тъй всеотдаен и всеки завижда за хъса безкраен. Умее Георги да свири, да пее, да тупчи, да реже, да жъне, да сее. Навярно до утре ще ви изброявам какви добродетели аз притежавам. Освен всичко друго, момчето умее и най-начумерена твар да разсмее. Страхотното чувство за хумор помага да вкарва жените в леглото веднага. С думи Георги си служи умело и фенки си има в града и на село. И нощи безброй бяха дните, докато разбере как се свалят жените. Но проба и грешка са метод изпитан, помогна и той, че добре съм възпитан. И знам, че дължа благодарност голяма за моята хубост на тати и мама. Изпитваш ли трудност жена да говориш, изръсваш ли глупост, уста що му твориш. Усмихваш се тъпо и тъпо се смееш, да свържеш две думи съвсем не умееш. Гадаеш какво ли си мисли жената, на секса последен забравил си дата. Омръзна ти само бастуна да лъскаш, би искал на женското тяло да пъшкаш. Покрити с мазоли са твоите длани, би искал тазблан сочно дупе да хване. Жадуваш за секси на сън и наяве, мечтаеш се някой теб да оправи. Предаваш се даже преди да опиташ, не искаш ли стегнати цици да пипаш. Какво да й кажеш, когато я видиш, как секс да поискаш, но без да обидиш. Дали съществува жена идеална, с която любов да познаеш анална? На всички въпроси аз отговор дам в моята книга, която продавам 100 лева за книга. Цената е скромна, а полза ще имаш от нея огромна. От 10 мъже всички 10 доволни, успех имат всички, и здрави и болни. Побързай ти, тази книга купи си, поръчай сега, или девствен ходи си.